Video Mečev Production. Музикален подарък от баба Анастасия, дядо Емил, татко Величко, майка Мелинда, чичо Митко, леля Валентина, за двете принцеси Анастасия и Таня, по случай техните рождени дни. Бъдете ни живи, здрави и много щастливи. Днес е ден велик, ден на радостта, празнуват Анастасия и Таня, две красиви момичета с чисти сърца. Носят мир и обич във всеки дом сега. Майка Мелинда с нежност ги гледа, в очите и гордост и надежда. Татко Величко с ръце силни добри пази своите рожби през всички бури. Анастасия, Таня, благословени деца, нека ви води добрина в света. Баба Анастасия молитва шепти, дядо Емил с обич до вас стои. Мелинда и Величко ви дават криле, да летите смело към хубави дни. Анастасия, Таня, радост без край, нека животът ви бъде рай. Баба Анастасия със сълзи от щастие ви нарича своето богатство и щастие. Да сте здрави, усмихнати, с чиста душа, да ви пази Господ във всяка съдба. Дядо Емил с глава изправена казва: Мили внучки, вървете достойно напред. нека всеки ваш ден бъде светъл и нов, Пълен с успехи, надежда, любов. Анастасия, Таня, благословени деца, нека ви води добрина в света. Баба Анастасия молитва шепти, дядо Емил с обич до вас стои. Мелинда и Величко ви дават криле, да летите смело към хубави дни. Анастасия, Таня, радост без край, нека животът ви бъде рай. майка Мелинда, тихо ви желае щастие голямо, което не спира. Татко Величко до вас ще върви, докато сърцето му силно топти. Да имате път без тъга и сълзи, дом пълен с обич и щастливи мечти. Анастасия, Таня, две нежни цветя. Днес празнува с вас цялата земя. Анастасия, Таня, Благословени деца, нека ви води добрина в света. баба Анастасия, Молитва шепти, дядо Емил с обич до вас стои. Мелинда и Величко
Нека животът ви бъде рай. Видял ме, че